Здравейте хора, аз съм GameMaster VG и днес ще ви покажа как да играете в сервер с други непознати хора. Само да се сложа без звук. И ето така, тук са ви различни сървъри и си влезете. Няма да може да бъде. Какъв си ти, ма? Какво ми говориш? Нали, от тук можеш да говориш, така. И това всъщност от Google Play си се тегли Minecraft. Multiplayer for Minecraft, пишете го. Ето тази иконка, ето това. Влизате и ще ви излиза там за някакви всъщност настройки. Ето примерно Server Location, Европа, Yes. И вече играем с хора от Европа. Ето аккаунт и back. Server Location, account setting, change. И ето така. Това ви е профила. Ето така. Сервери, натискате и влизате. Съжалявам, че беше толкова кратък клипа. Абонирайте се, харесвайте, не харесвайте клипа, абонирайте се и ако ударим 25-20 абоната ще има giveaway. Още не съм на каконе. Да, ще има giveaway. Правя си постер и който спечели ще получи постер за наградичка. Не знам, пишете ми в коментарите дали искате да е направен на компютър, разпечатан си хубаво, или искате аз да съм ви го нарисувал така ръчно, аз да съм го пипал от ваша такъв така известен такъв любим ютубър. Това мисля да е за този клип. Чао, хора!